Ей, педал! Кой искаш ти, бе? Ти голям педал си, бе! Че знам. Сега ще те трафикирам, ще те взема и ще те подаря на някой, за да те използва както си иска. Здравейте, хора, аз съм Педала. Аз съм първият педал на Иван. За китара, разбира се. Марката ми е Behringer, модела ми е Hellbabe. Аз звуча ето така. За да участвате в giveaway, всичко, което трябва да направите е да последвате този Instagram профил, да качите този рил на стори и да тагнете двама ваши приятели в коментарите. Това е изненадата. Подарявам ви педал. Ще изтегне победителят чак след 2 седмици. Късмет на всички и нека най-добрият късметлия да фани педала.